Здравейте, днес ще правя клип на Happy Wheels и нека да започваме. Аз съм Прото Иванов. Абонирайте се за мен, лайквайте и нека да започваме. Може да прави още клипове на Майнкрафт, не знам. Тъй чалки на рейтинг. Да видим новите нива. Оп! Така. Ооо! Ама защо не мога да го мърдам? Ооо! Искам да го мърдам. То може да се мърда. Ето. Не, още. Не, още мъжичко. Толкова високо някак да се качи. Не. Ти. Мисля, че това е достатъчно. Долу още. Още едно долу малко. Стига да свършиха ми добре. Давим другото иновативно нещо много скъпо. Охо! Любимото. Защо? Така, давай. Ееей! Добре, първото не минато ниво. Може да направя 2 епизода, защото не значи. Давай, искам да летя. What the fuck? Да летим, аз съм ракета. Ниска! То може от те. Чекна ли се? Джеби. Сега ще умре. Да го умрето. Иска да цепя ли, бе? Да цепя на... Не мога... То е трудно. Не! Не ми казва, че се запуша отгоре. Не! Ето с пъдък засегнахме. Yes! Ея. Успях. 3 бал. То по-скоро win. Трябва да цена. Две топки. Не. Защо не мога? Защо? Не ми казвай. На кой съм? Сгъвай се. Падаме. Те. Разкрачения. Защо? Good man. Те беше опозорен. Не гара. Не! Аз къде? Не искам. Тази бравичка му привлича эти мученци. Айде, Джастин Бибър!
главата, миличко. Чак главата. Заминаваш. Много газа! Не! О, да. Точно там от дробовете, ай. Скачай, бе! Искам да се махнеш, махай се! Пукнах му главата. Така, не! Не! Стига. Да, то втори път. Добре. Трябва да разбира. Фак, обиш пива. Не! Разбивам се, кот не. Те са прави. Те са разбива стъкло. Моста, аха. Добре, бързо да не изпадне маркиста. Какво? Кой ти нещо, бе? Какво ти статистично, бе? Лампички. Аз какво казах? За малко трябва да се спра тъпа. Дай пак да се пробвам. Майка, това не е. Трябва да го мина. Тук ще пълно ниво. Ще трябва да се мини. И мразя да само убива. Да им се поедава постоянно. Трябва да отида долу. Давай. Така, миличак. Деца. Смени. Се върна, когато стигна до както казвам. Греших. Извиняйте. Ще да го правя. Добре. Ето тук стигнах. Трябва бутона. Трябва да го бутнем. Стига ли какво са тези неща? Са тези бургери, бе. Мини ключик, така, ще пътуваме малко. Ще пътуваме. Да, аз сега пътувам. Минах много. Майка ти. Извините, че така става още не съм свикнал да играя. Примерно с пентикъм. И сега ако ми броя. Мисля, че видя из епизода, защото няма много време да снимам. От днеска до 14 априлска ваканция, те че му прави през ваканците клипове. Той беше от клипа и до скоро.